Благодаря, госпожо председател. Господин министър, ще ви задам въпроса по схемата, по която ви задават Продължаваме промяната въпрос. Той ще почна някъде от което няма връзка с темата, за да стигна до въпроса, но все пак този начин на задаване на въпроси го демонстрира, може би, най-добрия юрист в вселената, госпожа Бориславова. Та въпросът ми започва така. МВР проверявало ли е летателните планове на самолета, дали не са фалшифицирани с подписа на Лена Бориславова, защото ние не знаем кой е подписал този документ. Другото, което ме интересува е, МВР ще направи ли нещо срещу групата любители на тротинетки в Общинския съвет за София, наречена Спаси София, които отказват да изпълнят закона и направиха центъра на София движението на Мати Маскара, казано по-народному. И вече въпросът ми по темата. МВР има ли информация за реалните мотиви на Ивелин Банев, който за Лена Бориславова е просто брендо, да влезе със самолет в България и след това се предаде точно сега? Последните събития от тази седмица, които започват в понеделник сутрин в 7:30 с изненадващото появяване на господин Брендо, през изненадващото появяване... Колеги, ще ви изчакам да се успокоите, няма проблем. Радвам се, че първата ми поява на тази трибуна се посреща с такъв ентусиазъм от колегите от ГЕРБ, но все пак бих искала да мина по същество. Както казах, последните събития демонстрират, че от една страна МВР обича да бъде изненадвано, от друга страна самото то обича да изненадва, както направи тази сутрин в студиото на BTV. Също така разбрахме, че за министъра на вътрешните работи е изключително важно да инспектира лично три велоалеи в София, но не е толкова важно да се появи на място, когато полицаи бият футболни фенове и журналисти, тогава отива на кино. И за това бих искала да попитам, ако за господин министъра това, което се случва през последната седмица, е толкова важно и той наистина работи така отдадено, както твърди, още от времето, когато е бил подчинен на господин Рашков, демек са работили заедно по този казус, какво стана и какво предприе МВР през последната една седмица, за да спре да бъде изненадвано като журналист на BTV в сутрешно студио от появата на международно издирвани престъпници на територията на България, които доброволно се предават? Какви бяха стъпките, които МВР предприе в последната една седмица да установи защо това е допуснато? Какво ще направи за напред, за да се прекрати практиката на взаимната изненада? И ако имате нужда от някаква помощ, съдействие, законодателен акт, моля да споделите с нас, защото това трябва да престане. Благодаря.